крайна сметка ние сме доста временно тук на тази земя. И както казва в 90-ти псалм, Моисей, майчко, говори там, казва: дай ми мъдрост, за да броя правилно дните си. Нали? Дай ми мъдро сърце, за да знам как да броя дните си. Защото колкото повече времена, толкова повече приближаваме до момента, който трябва да си тръгнем от тук. За какво толкова сме се... Като че ли тук ще завинаги ще живеем? Ами, колкото можем толкова. Просто даваме го на уволнение, да се вика. Успокояваме се. Слагаме нещата в ръцете на Господа. Колкото можем толкова. Но във всичкото това нещо, много ще е хубаво, ако се научим, не можем да се облягаме на Него. Защото слава Богу, че има на кого се облегнем. Обикновено хората смятат: когато се чувствам добре, аз съм добър християнин. Когато не се чувствам добре, не съм добър християнин. А повечето случаи е обратното. Колкото по-не се чувстваш добре, колкото по-слаб се чувстваш, в твоята слабост Бог проявява своята милост и благодат, и в твоята слабост има по-голяма надежда и възможност неговата сила да се прояви съвършено и безпрепятствено, казва Библията. Павел казва: аз ако се похваля, трябва да се похваля с моите немощи, защото когато съм немощен, тогава съм силен. И това успокоява. Защо? Защото ти виждаш, че не зависиш от това. Ама добре ли се чувствам, ама добре ли съм, ама дали съм в кондиция, ама дали съм... Еми, като не си, какво да правим са? Ако не сме? Ама ти трябва да си, примерно, ти трябва да си много силен, ти трябва да си много такова. Еми е добре, ако не си, какво ще правим? Какво ще правим, ако не си? Да. Какво казва? Които чакат Господ, ще подновят силата си. Ще се издигнат с криле като орли. Опъваш крилете и се облягаш на вятъра, облягаш се на Господа, успокоя се. Ами сега, примерно, не съм могъл това да направя, не съм могъл това да направя, ами не съм достоен, ами в това обърках конците, в това обърках. Айде да ги дадем всички тия неща на Господа. Ето, виж ме. Даже ще ви кажа нещо, което се получава. Много интересно. Аз съм забелязал хора, които, примерно, човек, който виждаш, че е в тежко духовно положение, бори се с някаква негова слабост. Обаче някакси сърцето ти състрадава за него. Вижда смирение в човека. Иска ти се да му помогнеш. Така е Господ. Аз вярвам, че така е с Господ. Обаче след това този човек, същия, в един момент успее да победи своята немощ, своята слабост. И като вземе да му се вирне носа, и като застане, почне да обвинява и да упреква всички, и всичките: вие не сте като мене, аз съм еди какво си. И за един път се надига гордостта в човека. Защо? Защото той вече решава, че е много праведен. Много праведен. Вие не сте като мене, както този фарисея застана в 18 глава на Лука. Бирника се бива в гърдите, казва: Господи, прости на мене грешника. А фарисея казва: Боже, аз ти благодаря, че не съм грешник като другите човеци, нали, особено не като той е то бирник тук. Вижте какво отношение, горделиво, надуто отношение, което аз не вярвам, че Господ го одобрява. Така че понякога вярвам, че Господ може да допусне човек, който се смята за безгрешен. Той няма да го каже, че се смята за безгрешен. Той ще каже: аз най-грешният измежду вас. Обаче в същото време в сърцето казва: аз съм повече от вас. Бог може да позволи този човек да падне в грях, за да може да му се, дето викат, да му се счупи хатъра, нали? Да вземе, да се смири и да разбере, че не чрез сила, не чрез мощ, а чрез духът на Бога. Само чрез Господа можем да победим. И това е ключът на християнството. Да разберем, че нашата сила е в онова, което Христос направи за нас преди 2000 години на кръста, като умря
и възкръсна. И това, което Святия Дух в момента върши в нас, но то не е от нас, то е от Него. И всичко от това, което успеем да направим, то не сме ние силните, а Той е този, който е нашата сила. Както Давид казва, Господ е сила моя, Господ е сила моя, Господ е сила моя. При това положение, в каквато и ситуация да се намерим, винаги има надежда. Господ и мъртвите може да възкресява. Господ може да те извади от всяко едно положение, от всяка една ситуация, както тебе, така и семейството и всичко. Но ние трябва да се научим да се предаваме. Горе ръцете. Горе ръцете. Предаваш се на Божията благодат и на Божията милост. Стига вече сме напирали, блъскали, ръчкали и опитвали се да правиме нещата. То прилича разликата между човешката религия и между Божията благодат е като лодка, която се гребе с ръце. Това е прилича на човешката религия. Гребане, врач, гребане. Ми, айде да видим как ще изгребеш от Португалия до Нью-Йорк, примерно. А да видим как ще изгребе с една лодка. Обаче, с плътноходка, по-може да го направи. И Господ иска да бъдем като плътноходките, които не разчитат на мускули, не разчитат на човешка пот и на човешки усилия, а разчитат на вятъра и използват силата на вятъра. И ние като християни трябва да се научим да използваме не силата на нашите мускули в християнския ни живот, което е плът, а силата на вятъра на Святия Дух, който ни води в правилната посока и ни дава сила. И затова се казва, че тези, които чакат Господ, ще подновят силата си, защото вятъра, духа и орела се дига. Той не прави така, като връбчетата. Орела така ли ти? С опънати криле. И всъщност той е специалист по това как да използва посоката и силата на вятъра. И Господ иска ние да бъдем специалисти. Ето и плътноходните кораби едно време са били така. Те са използвали силата на вятъра. И всъщност ти не се изморяваш при това положение. Защото ти не го прави със собствена сила. Затова казва Исаия 40 глава, там от 28 до 31 стих. Даже вика младежите, младите, яките ще отпаднат. Ще се уморят. Ще отпаднат млади, яки, силни, каквито и ще да са. Обаче, вика, онези, които чакат Господа, които очакват Господа, които се облягат на Господа, ще подновяват постоянно своята сила, защото тяхната сила не е тяхната сила, тя е вятъра, който постоянно ги вдига и ги вдига и ги движи. Ето това е нашата сила. И колкото повече възрастта върви, толкова повече един човек трябва да се научи, защото ние с възрастта физическата сила и физическите способности не са така, както са били преди. Обаче пък това е една много добра възможност да се научим да се облегнем на Божиите способности и възможности. Да. Това е един невероятен ключ. Ако ние можем да го направим, няма лимити, няма граници на тая благодат, която може да се излее върху нас. Но това, което пречи да Божията благодат да се излее, е именно нашите собствени напъвания, амбиции, нали, да направим нещо със собствени усилия, в името на Господа, даже ако щеш. Много работи в името на Господа се правят, но със собствени сили. А Господ иска да се работи от Него, значи силата идва от Него, благодата идва от Него, да бъде чрез Него и да бъде за Него. Не само за Него. От Него, чрез Него, за Него. Виж какво нещо става. Тогава вече нашето място намалява. И какво се получава? Ние се смаляваме, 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 смаляваме. Както каза Кетрин Кулман, първо, всичко от теб, нищо от мен. Така е в началото християнин, нали? Всичко от мен, аз ще направя за тебе, Господи, нищо от теб не искам. После идва много от мен, малко от теб. После нещо от теб, нещо от мен.
После много от теб, малко от мен. И най-накрая последната фаза, всичко от теб, нищо от мен. И тогава вече идва момента, в който ти разбираш, че не съм аз. И ето това е ключът. Защото когато ти разбереш, че не можеш, като разбереш, че не става със собствени сили и способности, това удря гордостта на човека. Тогава не можеш да си кажеш, аз го направих. Когато си кажеш, аз го направих, това означава, че ти си го направил. Но когато Бог го прави, ти не можеш да кажеш, аз го направих. Защото разбираш, че не можеш да го направиш, че Той го е направил това нещо. И това носи смирение. Не можеш да кажеш, я виж, аз го направих, а ти какво си направил? Нищо не си направил. Не можеш да го кажеш. Защото тогава казваш, милост от Господа. Благодат от Господа. И смирението е невероятно нещо. Смирението е невероятна предпоставка за Божията благодат и милост да дойде върху нас. Това смирение просто предразполага сърцето на Бога спрямо нас. Смирението предразполага и Бог започва да гледа по друг начин на нас. И смирението е всъщност мироглед, начин на мислене. Когато човек е смирен, той прощава. Прощава. И на другите прощава, и на себе си прощава. За кого да си? А как може аз да го направя това? Как е възможно аз? Еми как е възможно? Кой си ти? Голямата работа. Възможно е. Дъниме се. Това е. Как може аз да го направя това? Или как може той да го направи? Еми възможно е, човеке. Както видяхме в стиха, пръст ме казва. От пръста сме направили. Господ го знае това нещо. Че имаме такава природа. Човешката. Не е само божествената. Значи как може? Ми може. Как може той така или тя така? Еми може, ето. Дънат се хората. Затова Исус не се доверяваше на хората. Проблема, даже ето сега тук опираме до едно нещо. Проблемът не е в това, че хората ни предават или че хората хората ни предават, но проблемът е, че ние сме се предоверили и че нашите очаквания са били високи. Ние не трябва да очакваме много от човека. Разбирате ли? И това включва да не очакваш много и от себе си. Очакванията ни от хората, спрямо хората, очакванията ни спрямо себе си внасят напрежение в нас и в взаимоотношенията. Защото ти правиш нещо за някой и очакваш, че той непременно трябва или да ти отвърне с добро, или, примерно, той да постъпи по определен начин. Обаче той човек не постъпва така, както ти си мислиш, че трябва да се постъпи. Но в крайна сметка тези очаквания трябва да се смалят. За Исус се каза, повярваха в Него. Края на Йоан можете да видите. Вчера говорих с един служител и той ми каза това нещо, нали, такива разочарования. Много хубав човек. Какви разочарования имал и така нататък. И аз му казаха, ми погледни, той казва, аз вика не мога да приема, вика, че човек може да бъде лош и да прави лоши неща и как, пък какви неща са му се случили. И аз му казвам, вземи пример от Исус. Края на втората глава на Йоан, хората повярваха в Него, като видяха чудесата. Но се казва, Той не им се довери, защото знаеше какво има в човека. Защото нямаше нужда някой да му свидетелства какво има в човека. Какво означава това? Това означава, че не само ти си човек и аз съм човек. Значи аз не мога да се доверя на теб, но не мога да се доверя и на себе си. Много е важно да разберем, че и на себе си не можеш да се довериш. Моя баща ми разправяше, аз нали малко пъти съм го виждал при живота си, но в единия случай ми каза за неговия баща. Как го качил на гардероба отгоре и му казал, сина, я се хвърли са в ръцете ми.
И той скочил да се фърли в ръцете и баща, и т.е. дядо ми се отдръпва и той пада на земята и се удря. И плаче. И дядо ми вика, и на баща си вяра да нямаш. Не казвам, че е правилно това. Обаче това искам да ви кажа, че ние дори на себе си не можем да се доверим. До такава степен не трябва да имаме доверие на плът, че трябва да се научим, че единственото, на което може да се доверим, е Словото на Бога и самият Господ. И знаете ли колко ще олекнат нещата? Защото като се издъниш в нещо, ще кажеш, а на мен много ми харесва брада Лауренс. Той всъщност трябва да се чете Лоренс. Брада Лоренс. Това, което казва, вика, аз вика, като сбъркам нещо пред Господа и като се греша, отивам, вика, в молитва пред Него и заставам и казвам, Господи, виж как се провалих пред Тебе. Моля Те да ме простиш. Помогни ми, казва, повече да не го правя това нещо. Но знаеш ли, Господи, ако Ти не ми помогнеш да се справя с греха, аз пак ще го направя. Разбираш ли? Не, че трябва по този начин да се постъпи, но самото му съзнание, че ако Господ не му помогне да се справи, той казва, аз пак ще падна. Нямаме сила. Ако ти не ми помогнеш. Вижте колко успокоително това нещо. Ми Господ, ти ако не ми помогнеш да изляза от ситуацията, аз пак ще се провала в нея. Така че тук вече има едно разчитане на Господа. И колкото повече се научим да се облягаме на Него. А на мен ми направи впечатление за Яков, който благослови синовете на Йосиф и се казва там облегнат на тоягата си. И защо толкова се набляга на това, че е облегнат на тоягата си? Тоягата е образ на Божието Слово. Ние можем да благославяме другите, като се облегнем на Словото на Бога. Трябва да може да се облягаме. И така, това са общо взето нещата, които, нали, които така имам желание да споделя, защото защото дойдох точно по тази причина. И слава Богу. Как е възможно идвам точно по тази причина да говорим и се, ми се говори точно за това. Не? Слава и на Бога. Господ е видял в сърцето ти. Ами, и на всички не. Толкова се чувствам предадена, че точно за това дойдех. И слушам точно това нещо и си кажем сега как е възможно, нали? Сега, можете ли да видите разликата? И аз искам това да ви кажа. Същото нещо е с... нека да засегнем и този въпрос. Същото нещо е с служителите. Е, сега да удариме тая крава, религиозна крава. Значи, служителите, примерно, ако ще е пастир или ако ще е свещеник, или ако ще е служител, трябва да е перфектен. Той трябва да е съвършен. И всички искаме така да е, разбираш ли? Обаче... не е така. И това служителът има също тия две природи. Той има човешката природа, нормален човек, в същото време има духовната природа. Примерно ти го виждаш служителът, да речем, отива, има служители, се движат много голяма сила. Гледаш, примерно, сега гледах, нали, там един откъс от Тиби Джошуа, нали, какви чудеса, какви неща стават на службата. Вика, аз обичам да се моля насаме. Излязал някъде, това е Африка, отишъл насаме някъде се моли, ма било хладно, вика, и настинах. Имам нужда, вика, от изцеление. И сега повечето хора не могат да схванат това. Как може ти тук такива чудеса стават около тебе, такива работи, за един път ти ще имаш нужда от изцеление. Господ, нали, го изцели, но въпросът е как така се получава. Ми е така. Вика, стоях малко повече на студено. И настинах имам нужда от... човека си има нужда от изцеление. Обаче всички казват, ти не можеш в раните на Исус, ти си изцелен. И така нататък, и така нататък. Не му дават на човека да се разболее. И той, знаеш какво казва? на едно място казва, вика, толкова служители не смеят да признаят, че са болни. Да. Защото ай казал, че е болен, аз са го насмели. Как може ти, служител, да си болен... като в раните на Исус е изцелен. То е верно, че в раните на Исус е изцелен. Но каквото е написано в Библията, ти не мога получиш, освен по благодат.
И аз сега разбирам, особено тук в Америка, аз наистина и аз се изненадах, нали? Че има примерно служители, които не само пушат и пият, ами даже и в наркотици са. Аз това не съм го очаквал, че мога да има такова нещо. Някои даже умират от такова нещо. Може си представиш това? Значи, ама той не смее на никого да каже. Той не смее да сподели проблема си. Разбираш ли? Ами в България, аз знам, има служители, които са вързани в някои неща. Хората не го знаят, обаче аз получавам по някакъв начин информация за това. И ние трябва да разберем, че каквито и проблеми да има, каквито и неща да има, ние трябва да бъдем спокойни, даже да можем да си споделим едни с други. Слабостите, немощите, и не да срещнем от другата страна секирата, как може да такова нещо, ами да можем да си помогнем. Ето, идваш, казваш, такъв проблем имам, не мога да се оправя с този проблем, дайте да се молиме, дайте да такова. Нали? Да има съчувствие, да има любов, да има помощ, да има подкрепа, за да не може да се излезе. О, как може аз такъв проблем да имам? И някои деца викам, ето, например, в Австралия имаше такъв случай. Един служител има сатанисти, нали знаете? Сатанистите изпращат агенти и в този случай агентка, нали? Пращат агентка, някое младо момиче с мини-жубче, сяда на първия ред. Служителът говори първия път нищо, втория път нищо. Тя идва, съвети, пита, приема Исус Христос, всичко много добре. И така нататък, и го омаяла. А той женен с деца, всичко служител. И го закарала някъде и той спал с нея. И такова самообвинение, а това си е сатанински план. Разбирате ли? Това е сатанистка, която го е направила. Такова самообвинение, че той се самоубива. Е добре, кой печели от това нещо? Той не смее на никого да сподели. Как може служител? Това не означава, че служителите трябва да го правят това. Обаче служителът може да падне. И на мен това ми направи впечатление на времето Кетрин Куман, като казва, открих в словото, че в Стария Завет има място, където се казва, ако свещеникът съгреши, каква жертва да се принесе? Защото Кетрин Куман не съгрешила. Преди да се предаде на Господа. И ако свещеникът съгреши, каква жертва? И тя казва, аз си отдъхна, като видях, че дори свещеника може да съгреши, както аз съгреших. Разбираш? И аз затова искам да ви кажа, трябва да почнем да видим и милостта и любовта на Бога. Защото се казва, че Божията благост ни води към покаяние. Добре, това беше.